Новоизградената лаборатория по природни науки, открита тази учебна година, е проектирана да покрие нуждите на науките физика, химия и биология. Тази лаборатория е предназначена за всички ученици от 134-то училище, от 1 до 12 клас. Всички колеги от начален етап, които имат някаква експериментална дейност, могат да провеждат тук. Предназначена е и за експерименти по физика, по химия и за лабораторна работа по биология. Аз съм изключително щастлива и доволна от факта, че нашето училище има така съвременно оборудвана лаборатория, която учениците могат да извършват експерименти. Аз влизам там с 5, 6 и 7 класове, които всъщност за първи път се запознават с природните науки и това изцяло мотивира от тях интерес за изучаването на природни науки. Лабораторията дава уникалната възможност на учениците собственоръчно да правят опити и лабораторни упражнения, като всичко се случва наживо пред очите им. Специално за това, лабораторията е оборудвана с камина, която поглъща и филтрира отровните газове, отделяни при химични опити, специализирани уреди за различни измервания, микроскопи и други пособия, нужни за занятията. Учениците могат да извършват полева дейност. Вместо само да четат в учебниците това, което пише за експериментите, могат сами да ги направят. Могат да използват епроветки, спиртни лампи, да слагат реактиви, да видят как се променят веществата. Сами да извършват цялата работа, която е описана в учебника. Срещайки се за първи път с физични и химични експерименти, учениците трудно успяват да ги запомнят. Когато извършват сами опитите и активно участват в работата, ученето става лесно, интересно. Мисля, че лабораторията дава възможност на учениците да видят как стоят нещата в реалност, които са написани в учебниците, и ако искат да се реализират в областта на предметите биология, химия и физика. Според мен, чрез лабораторията обучението по предметите химия, биология и физика става много по-интересно, защото се дава възможността сам и чрез своите действия да постигнеш или да видиш нещата, за които се учи. Кажи розово. Ми не знам другото, явно не. Не, аз говоря. Искам да споделя една мисъл на Бърнард Шоу, която гласи, че ако учиш някого на нещо, без сам той да участва в работата, никога не ще го научиш. Така че изключително съм благодарна на всички, които допринесаха за осъществяването на тази идея за оборудването на лаборатория по природни науки в нашето училище.